С призиви за премахване на COVID-ограниченията партия Възраждане прекрачи прага на Народното събрание, а зеленият сертификат остана фокус и след това. Ние нямаме намерение да правим компромис с българските национални интереси. Още в първите дни на 47-то Народно събрание депутатите започнаха обсъждане дали достъпът до парламента да става с зелен сертификат. Конкретно за тази сграда това представлява една скрита форма на държавен преврат. Как точно ще спрат хора, които са представители на народа, да влизат тук? Последва ултиматум от парламентарната трибуна. Зеленият сертификат да бъде премахнат като мярка за гражданите незабавно. Щом не искате да подходите разум, ще получите революция. Но зеленият сертификат не беше премахнат. Напротив, депутатите го приеха като задължително изискване за влизане в Народното събрание. А ден преди протеста, лидерът на Възраждане Костадин Костадинов напомни за кървавите сблъсъци по време на антиправителствените протести през 2020 година и призова симпатизантите си. Да покажем, че повече няма да се съобразяваме с насилнически режим. За да покажем, че ние българите, а не те, са тези, които ще определят нашите съдбини. В навечерието на протеста се оказа, че една трета от народните представители на партията в парламента всъщност имат зелени сертификати след поставени ваксини срещу COVID-19. Самият Костадинов днес не беше на демонстрациите, защото е под карантина след Консултативния съвет за национална сигурност при президента. За новините ОНР, Християна Стефанова.